По-високи минимални тарифи за превоз искат таксиметровите фирми в Шумен. Причината е поскъпването на горивата. Предложението ще се гласува на общинската сесия в края на месеца. Христо Христов е в бранша от 20 години, шофира собствен автомобил. Смята, че цените трябва да останат без промяна. Не съм привърженик на високите цени. Мислите, че ще отказва от клиентите ви? Вероятно, но ако всичко поскъпва, и то ще се промени неизбежно. В Шумен за последно минималните и максимални цени са определени през 2018 година. Дневната минимална тарифа е 40 стотинки, нощната 60. Сега таксиметровите превозвачи настояват дневната цена на километър да не може да е под 85 стотинки. В момента почти всички таксита возят на 83 стотинки. Това по принцип е луксозна услуга и се ползва от хора, които наистина имат нужда, иначе ти карат собствената кола или така нататък. Аз като нямам пари, не съм возен на такси. Возя се, когато имам нужда и ползвам такси. Според Димитров, трябва да има регламент за броя на таксиметровите автомобили, съгласно жителите на населеното място. Така работа ще има за всички, смята той. Никъде го няма в Европа, поне което знам и от клиентите, де съм го чувал, че примерно такива цени на услугите. Никъде не са по толкова много таксите. Според закона за автомобилните превози, общинските съвети определят и гласуват долната и горната граница на тарифите, по които компаниите возят. Министерството на регионалното развитие и благоустройството изплати обещаните 9 милиона лева на шуменската фирма Автомагистрали Черноморе. Очаква се от ресорното министерство да изпълнят и още едно обещание. Подписване на споразумение за уреждане окончателно на отношенията ни по отношение на цялата сума, защото 9 милиона нас не ни оправят към днешна дата, прекалено дълго време мина, нашите доставчици вече са блокирани всички. Ние сме пред спиране на ток отново, знаете то какви са цените, така че ние нямаме повече никаква търпимост. Петя Стоянова заяви, че насроченият за утре протест се отлага, но работниците остават в стачна готовност. В нашата фирма забавени са половин заплата за месец август. Сега предстои изплащането на заплата за месец септември. Това, че ние по някакъв начин успяваме от други проекти да изплатим заплатите на нашите работници, по никакъв начин не решава проблема на всичките ни доставчици, защото и те имат работници и ние не сме в състояние да продължим да изпълняваме проектите, които имаме с други контрагенти. От Автомагистрали Черноморе заявиха, че ако не се стигне до окончателно споразумение за останалата част от парите, протести ще има. Изложба, показваща преходът от аналоговото към дигиталното изкуство, е подредена пред Младежкия дом в Шумен. Идеята е да покажем рисунки, които са рисувани на лист хартия, след което са обработени в графичен софтуер. В случая някои са обработени в Photoshop с дигитален таблет, а други с телефони. Това е по-интересната част, понеже знаем, нали, че вече не само комуникираме, не само работим и се обучаваме, нали, с телефоните си, но и в случая творим с тях. Творбите са на ученици от 11-ти клас на средно училище Панайот Волов, а изложбата е част от проекта Art Tunnel Шумен, организиран от Фондация Подобри. Ние популяризираме един проект на Фондация Подобри, Art Tunnel Шумен се казва, който трябваше да се случи тази година, но понеже не успяхме да намерим финансиране за изграждането му, го преработихме в тази форма, която виждате в момента, и всъщност ще организираме 6 поредни изложби на различни шуменски школи, училища, университета, където всъщност да покажем творчеството на техните ученици и студенти. И съответно първия наш партньор за тези изложби е училище Панайот Волф. Желаещите ще могат да разгледат изложбата до края на седмицата. Православната църква почита днес Свети Йоан, по народно му Иван, рилски чудотворец. Той е първият монах по нашите земи, основател на рилския манастир, небесен покровител на българите. От тук култът към светията се разпространява по целите Балкани, Русия и останалия православен свят. Това е началото в българската святост. Ние се занимаваме сега с какви ли не неща, но забравяме нещо, което е изключително важно. Българската святост и
той е не само светец, но и покровител на българите и след него тръгва един сом, да го кажа така в църковно-славянски смисъл, рой, множество от люди, имената, част от имената ние ги знаем, другите не ги знаем, Господ ги знае. Благодарение на тях ние съществуваме като общност и като държава и като, като институция и институции, защото те стоят и се молят за нас, а пък без Господ ние не можем нито крачка напред да направим. Любопитна е историята на мощите на Иван Рилски. С не смъртта му през 946 година те са пренесени в Средец, днешна София. Тогава е и канонизиран. Византийският хронист Георги Скилица свидетелства, че те излекували два века по-късно император Мануил Комнин. През 1183 година са отнесени от крал Бела III в Унгария, но по-късно, след знамения и чудеса в кралския двор, през 1187 година са върнати отново в България. Цар Иван Асен I ги пренася в Търново, а след падането на България под османска власт са погребани в Рилската обител.